Каквото и да е, то да е на цена. Бензин. Защото един мой приятел правише стойки за яхтите да ги дигат. И с него там се разходих по много яхти. И в момента те не са опънали. Ти знаеш ли той нещо, ако го опънат, за какво става дума? Те в момента си карат така. Как се каже, Бане? Крейсерска скорост. Крейсерската е ниската скорост. Те в момента се разхождат. Ти нещо, ако го надупят, не знаеш за какво става дума. Трябва да се изправите. Ама сигурен ли ще е бензин? Бензин ли са двигатели? Защото нас ни викаха един път Не е бензин това е. на тимаджиите. Не е бензин, пента Volvo е моторите. Тогава е... Силата, бе. Ако е това е яхта на тимаджиите, това е категоричен дизелов мотор и то със система Common Rail. И моторът е пента Volvo. Викаха ни две момчета от нашите ходиха да гледат там един специален съединител на помпата. Се беше разкапал. Един мой приятел... Марела, какво правиш? Той ги събираш и пак ги гореш, не ли газовете? Не. Common Rail е акумулаторната система, т.е. горивото от една помпа се наджипва в един ресивер, условно да го наречем, и този ресивер е свързан с всички дюзи.